Здравейте, кучка! Аз съм в Механа, Кракра. Айде се обядваме, let's go! Ето шкембе! Айде да ядеме заедно! Много... Боже! Без искам. Добре, много сол. Лето. Чесън. Яйце. Бъркай. Това е двойно месо. Хайде да пробваме, защото много сол без. И виж, чесън, хлеб, домашно бе. Много вкусно. Хайде да ядем заедно, заповядайте. Тук е много вкусно, наистина. Има обядно меню също. Шкембето много вкусно. Не ходете. Тичайте! Това е, обичам те много, аз обичам шкембе. Да, и знай!